Знаеш ли кои са 10 храни, които подпомагат понижаването на високо кръвно налягане? Листни зелени зеленчуци, спанак, кейл, рукола, богат е на калий, който регулира нивото на натрий, червена цвекло, натриевите нитрати, разширяват кръвоносните съдове и намаляват налягането, овесени ядки, богат е на фибри, благоприятстват здравето на съдовете и стабилизиране на кръвното. Банани. Много калий естествено понижава кръвното. Кисела мляка, калций плюс пробиотици подпомагат баланса на кръвното налягане. Чесън. Активното вещество алицин подпомага разширяването на кръвоносните съдове. Мазни риби, сьомга, скумрия, сардини омега-3 намаляват възпалението и подобряват кръвния поток. Авокада съдържа добри мазнини и много калий. Бобови култури, леща, боб, нахут, богат е на фибри, магнезий и калий. Цитрусови плодове помагат за еластичността на съдовете и понижават системното възпаление. Харесай, последвай, сподели, коментирай health.